Както беше се поприпекал на слънце, на Илия точки не му се ставаше, макар че беше вече дошло време да позаобиколи към Темелковия хан. Не му се ставаше, защото на неговите години всяко ставане беше мъчно. Най-после той се реши, изправи се, постоя като изтръпнал, докато попремине болката в старите му колена и тръгна. Зачука патерицата, но стъпките му едва се чуваха. Между Дочкин и Темелко ханджията имаше отколешно приятелство. Дочкин беше стар хергеледжия, а Темелко беше джамбази. И двамата разбираха от коне. Повече разбираше, може би, Темелко. В неговите ръце и най-пустълата кранта ставаше хат. Болният кон оздравяваше, поне докато го продаде, а тежкият и мързелив ставаше бърз и припрян като хала. Как? Много просто. Върху гърба на коня Темелко хвърляше някой хасър и след това започваше да бухти по него със тояга. Под хасъра изплашният кон скача, бъхти се. Лудее тъй, че когато Темелко го изкара на пазара, още върви като попарен, а очите му гледат на четири. Изкуството на Темелко отиваше до там, че той можеше да изправя дори ушите на крепухи коне. Ако ли пък ушите бяха големи, можеше да ги поизрязва и да ги прави по-малки. А като вземаше печена ябълка или печен картоф, още горещ, и го натиснеше върху челото на някой кон, на това място след време израстваха бели косми и ставаше звезда. Можеше коня да е краден. Не винаги Темелко работеше с чисти хора. Но с тая звезда, по-подстриган и постъкмен от Темелка, не можеше да го познае вече никой. Такъв майстор беше Темелко. Но нямаше сърце и на конете гледаше само като на стока, откато можеше да спечели или да изгуби. Вехарите те влизаха и излизаха, както пътниците преспиваха в хана му и си отиваха. А конят иска да го имаш, да му се радваш и трябва да знаеш как да отидеш към него. Може да е и най-лудият кон, но щом го потупаш по шията, потъркаш го по челото и му дъхнеш в ноздрите, става крота като агне и ако щеш, мини под него. И още много неща, които може да знае само онзи, който не е купувал и продавал коне, а дето се казва е расъл между тях. Той си мислеше Дочкин из пътя и тъй като тия мисли го вълнуваха, гледаше право в земята и често-често потрусваше глава. Като стигна в хана, Дочкин видя, че Темелко стои под навеса и гледа един кон. Загрижен беше Темелко, умислен. Преди няколко дни беше купил той тая кобила и ето, че сега се беше разболял. Колко съм ги церил и не е ще изцеря, беше му се похвалил той вчера. Е, как е Темелко, попита Дочки. Мина ли? Се тъй. Дявол знае, що е. Не е човек да каже ки. Чуй ма, Темелко. Уж си докторя, разбираш? Темелко плю, но не отговори. И двамата се загледаха в кобилата. Такова хубаво добиче рядко беше попадало в ръцете на Темелка. Личеше си, че от сой, тънки нозе, малка глава, прибрани уши. А виж само какви жили са набъбнали и лакатуша под кожата и смятай какво сърце има. Но тая болест я ступи. Изпрегърбило се беше горкото животно, прибрало нозете си наблизо, потреперваше, сякаш го шибаше студена зимна лапавица. Темелко, я чуй ма, рече Дочкин, да не е пък настинала. Не, не, да беше настинка, знам аз. Настинка няма, на, гледай. И Темелко стисна кобилката под гушата, но животното не закашля. Друго има тя, друго. Дочкин внимателно гледаше кобилката. От време на време тя присвиваше уши и ги обръщаше назад. Но това още нищо не значеше, защото тя се вслушваше в стъпките на Темелка. Но ето малките уши се насочват напред, личи как тя цяла се превръща на слух и гледа, гледа. И той поглед и тия очи смутиха Дочкина. Той не виждаше двете очи, а едното, черно и светло, окръжено с кървава ципа, под него тънки жилки.
Нещо имаше в това око, нещо жално, човешко почти. Дочкин го разбра, но като че не се решаваше да го каже. Той се приближи и отблизо погледна в очите на кобилката. В очите няма нищо, каза Темелко. Очите са здрави. Знам аз. Друго гледам. Е, какво има? Знам ли? Темелко, я чуйма. Тази кобилка не е тъдявашна. Тази кобилка е отдалеч. Темелко махна с ръка и се засмя. И ти ако разбираш нещо. Като се върна вкъщи, Дочкин искаше да помисли за тая чудновата болест, но не можа. Не беше му дал Бог, реки старини. Имаше двама сина, единият по-големият беше добър. Цял ден чукаше, кароцарин беше. Той хранеше и къщата. Малкият не го биваше за нищо, пиеше. Ей сега беше си идвал. Старата още кълнеше. Двете снахи, всяка взела страната на своя мъж, се гледаха като квачки, подхвърляха си приказки. И плесница на той дете, плесница на онуй, цялата къща заприличва на ад. Дочкин кипна. Имаше сила да дигне патерицата и да ги избие всичките, но се стърпя, скочи и излезе на някъде, само да не гледа. Да може да се махне човек, мислеше си той, и да иде далеч, не иде далеч. Много пъти Дочкин беше казал тия думи, като рече далеч, далеч, виждаше зелено поле. Виждаше зелено поле, защото там беше живял, там беше пасал коне, там беше останала душата му. Изведнъж, като че видял близо окото на кобилката, светло, черно, а вътре в това око – мъка. На другия ден той каза на Темелка. Темелко, я чуй ма. Грехота е. Ще умре добичето, ако стои на тия плочи. Ще умре, каза Темелко. Една кожа ще взема сам. Виж как гледа. Дай ми я и аз ще изцеря. Темелко го гледа, гледа, па рече. Ти луд ли си? Минаха няколко дни. Кобилката отиваше по-назле. Топеше се. Дочкин все настояваше на своето. Най-после Темелко отчаян и ядосан кипна и се развика. Вземи я! Вземи я и прави я, що щеш! Аз изгубих. Отидоха ми парите. Вземи я неща и кожата и дори вълци я яви. Вземи тая три на главата си, ако искаш. Остър камък беше и Дочкин, но сега тъй беше даден в мисълта си, че и не помисли да се кара. И докато Темелко все още мислеше работата за шега, докато го видя, че дойде от къщи приготвен и стегнат за път. Препасал си беше кожения си лехлък, взел си беше и дългия хергеледжийски камфик. На тоягата му беше забучена турбичка с хляб. Поведе кобилката за юлара и полека-полека излезе из хана. Николчевият чифлик поряза беше единственото място в този край, дето мерата беше още целина, без ниви, без угари, само трева. Николчевите синове въдеха овце, говеда, коне. Към този чифлик отиваше Дочки. Пътят до там беше 3 часа, той го взе за 9. Когато стигна и нагази в мерата, беше се стъмнило. Какво поле, каква трева! Стар беше Дочки, но сърцето му затупа, болните му крака забравиха умората. Ето тия са звездите, които беше гледал, това небе, това поле, широко, широко. И той гледаше насам, гледаше нататък. Когато се досети за кобилката, видя, че беше легнала. Уморена, помисли той, ще полежи и ще стане. Сам Дочкин дълго бодя, гледа звездите, слуша шторците, радваше се, че е сред това широко поле. Най-после главата му натежа и той заспа. Стана хладно и той се събуди. Близо до него кобилката не само лежеше още, но беше тръщнал главата си на земята, като че умираше. В
бащка като човек, каза си Дочки. Не ще й помогне и зелената трева. Ще занеса кожата и на темелка, и тойто. Но ето на изток светна. Арена ивица загоря над черната линия на полето. Мокраше русата, още беше тъмно. Изведнъж някъде навътре в полето се зачу хлопка, заби отмерено, рядко, като камбана, и на тия звукове изцвили кон. Дочкин трепна. Идеше хергере, друго не можеше да бъде. Като че съмна изведнъж. И ето из буренака, измежду овчите опашки и генгера, се показаха коне. Един, два, три, цяло стадо. Дочкин гледаше той, което не беше виждал 40 години. Полудиви коне, възниски, с издути корени. Гривите им гъсти и тежки, опашките им падат до земята. Никой не е турел ръка върху тях, копитата им са без подкови. Над бурена, отзад конете, заподскача конник, изви се дълъг камшик и плесна, като че гръмда пищов. Старото се прибра, охраните гърбове на конете се наредиха като риби, хлопките задранчаха и цялото стадо се понесе в бяг. При Дочкин изскочи като змей на коня си хергеледжията. Гледа го, гледа, па викна. Бе, дядо Илия, ти ли си? Изскочи като перо от кони. Когато след малко двамата приятели отидоха да видят кобилата, за която Дочкин беше разказал, намериха я станала, изправила се на нозе, едва се крепи, но цяла поликнала по посока към стадото коне. Нататък бяха насочени ушите й, нататък гледаха очите й, тия очи, които Дочкин знаеше. Попристъпи, препъне се и пак пристъпи. Изведнъж тя се спря, изпрахтя и се отърси, като че беше се отъркалила. «Ще оздравя», каза хергерджията. «Нищо ни е». И наистина, кобилката наведе глава и започна да пасе. Бавно, помалко, но пасеше. А очите й все гледаха към другите коне. Дочкин се зарадва. И тъй като кобилката се силеше да върви напред, той каза на коняра. «Не отивай надалеч. Повърти се, дядо». «Знам, дядо Илия, знам. Самичка няма да остави». По едно време конярът, както гледаше кобилката, извика. «Че тя била от нашата хергелябе, дядо Илия! Ето, дамката на хълбукай!» Той се обърна, потърси нещо с очи измежду конете и каза. «Виждаш ли оная кобила там, доръстата, с голямата грива? Тя е майка й. Сега разбрах защо се отпусна тъй изведнъж. Гледай си работата, не е на чуждо място тя». След десетина деня Дочкин възседнал кобилката, влезе като хала в двора на Темелковия хан и скочи като че беше млад и като че никога не бяха го болели колената. «Как изцери?» питаше Темелко. «И ти си се поправил? Да не си бил при Халила Джераха?» Дочкин мълчеше. «Или сбил хия лекова? Кажи де, я виж какъв си се зачервил». Дочкин въздъхна и нищо не каза. Но като си тръгна към дома, той се обърна и каза. «Я чуй, Темелко, да я продадеш по-скоро. Ще умре добичето, ако го държиш на тия плочи».